Здравейте на всички! Малки и големи, познати и непознати. Казвам се Цветелина Милова. Това съм аз. Родена съм на 28 март 1992 г. в град Оряхово. Израснах в китното село Остров. С моето семейство. Мама, тате, аз и моята сестра. Като малка винаги мечтаех да бъда полицай или адвокат. Но вкъщи винаги играехме на учители. Аз бях учителя, а моята сестра – ученичката. Пораснах, забременях, докато бях бременна учех. А след като се появиха моите деца, които вече са тинейджери, продължих с моето обучение и в същото време работех като нередовен учител в местното училище. Беше трудно. Деца, учене, работа, но завърших с отличие това, което ме кара да се чувствам жива и полезна на обществото. Официално станах педагог, детски и начален учител, а по-късно и образователен мениджър. Всички безсънни нощи си заслужаваха. Тъкмо когато си мислим, че вече всичко е наред и си поемаме онази отпускаща глътка въздух, животът ни сервира изненади и още предизвикателства. Заминах за Обединеното кралство, където започнах да работя, но никога не съм спирала да мечтая да правя това, което обичам, а именно да работя с деца. Един ден, докато си седя вкъщи, обгърната от ежедневни задачки, получих обаждане, което отново ми върна вярата и ме усмихна. Една прекрасна дама създаде българско неделно училище в града, в който живеех и работех. Позвъняването беше за предложение за работа като учител, което, разбира се, аз приех. Вярвам, че в живота ни няма случайни неща, че всеки има нещо предначертано, което ни чака. Но също така вярвам, че ние трябва да вярваме в нас самите и да раздаваме сърцето и душата си за това, което правим, без да очакваме отплата. Работата ми с българчета зад граница, както и многото коментари на родители относно това, че не знаят как да подходят и какъв метод да използват и как да научат децата си да пишат и четат, ме потикна да създам упражнителна тетрадка по писане и четене за деца, на които им предстои да бъдат в първи клас или вече са. Тази упражнителна тетрадка също е подходяща и за българските деца в чужбина, които може да са на 12-13, но не могат да четат и пишат народният си език. Тази упражнителна тетрадка е инструмент, който ще помогне на родителите и ще им даде методически насоки и последователност, когато те помагат на децата си в изучаването на буквите, писането и четенето. Това е азбучно приключение от А до Я. Упражнителна тетрадка по писане и четене.